Още веднъж с пожелания за здраве, късмет и берекет посрещаме този път кукерите от град Раковски. Thank you.
бурни аплодисменти! Бурни аплодисменти за тях! Уважаеми гости, ето и един от кулминационните моменти в нашия Хелоуин по-български. Готови ли сте да посрещнете жената с най-мощния глас на планетата? Вашите аплодисменти за народната певица Смиляна Захариева и Гайдарите! Thank you.
Вечната заря в чест на, на отговора на българския Хелоуин. Хелоуин по-български продължава с клуб по-български народни танци Фолклор БГ с ръководител Иван Иванов, Мария Петрова, Десислава Иванова, Павлин Михайлов. Аплодисменти за клуб по-български народни танци Фолклор БГ.